И здравейте на всички, аз съм The Best MCPA и Gamer.bg и да ви кажа, че този канал ще бъде закрит и ще се върна отново в AlexCraft.bg. Там ще има също едно такова видео. Първо ще кача там и след това тук. Тези, които го гледат хора, върнете се и почвайте да ме следите в другия канал, защото в този няма да качвам, защото имах бък и не мога да качвам на 15 минути. Опитвах се да си таковам акаунтите, нещо се бъгнало YouTube. Четох, че самия YouTube е бъгнат и не може да се прави докато не го апдейтнат, а на мен не ми се чака. Така че видеотата ги няма вече. Нито едно видео, между другото, няма в AlexCraft.bg, изтрих ги и плейлистите, но съм се останала абонират за хората и така. И да, искам да си включите известията, ако можете. Включете си, за да ми е по-лесно. И на мен и на вас. Тук съм снимала, ама това съм го снимал в този канал, и това общо взето искам да ви кажа точно това да направите. Включете си известията от мен. Искам да ги получавате, защото може да ми хрумне пак някоя тъпа идея и трябва да я знаете. Да знаете какво да правите. И общо взето това е, което исках да ви кажа. Почвайте да ме следите в AlexCraft.bg. Това е, което исках да ви кажа. Няма друго. И общо взето да, това беше. Ако ви харесва видеото, харесате го вие. Абонирайте се за мен. Не забравяйте да харесате видеото. Защото на мен ви трябва вашата подкрепа. И общо взето няма какво да кажа. Това беше от мен. Това беше от този канал. Следвайте ме в AlexCraft.bg. Там ще си качвам. Това се отнася за хората, които ми помагат много. И ще направя сега специално поздрав за тях. Хората, които ми помагаха много в двата канала са Мимито, БГ, Мимито всъщност, Мимито, тя ми помага много, абонирайте се за нея, ако искате. Мимито, тя няма видеото, но пак се абонирайте по. Весака БГ ми помага много. Има и още някой, който ми лаква видеотата, но още не съм намерил кой е. Да, сетих се, не е ли това? Как беше? Тим, който постоянно ми лайкваше и харесваше и какво не правиш. Между другото и Георги Чавдаров допринася до някъде за успеха ми. Горе-долу и за него са абонирайте, макар че той си има абонати, абонирайте се все пак. И да, общо взето това ще бъде от канала, ако ви той хареса. Не се абонирайте вече за тук, изтривам този канал. Другия месец ще го изтресам, за да има малко, да знаете, някои хора да са го гледали. Вече всички най са го гледали и да, още би си кръгва. И следете ме в AlexCraft.bg, не забравяйте да си включите известията, за да разбирате какво съм правил. И да, няма какво друго да ви кажа, майко на моят телефон, е. И ако искате да получавате, както казах вече за пореден път, ще повторя за известията. Те са много важни за мен, защото така можете да ме следите. Ако вие ме следите, аз съм щастлив. И да, чао-чао.